Ако аз съм майка ти, кой е баща ти, а? Не бе, аз не някой ще ти кажа да ти е, майка ти знае. Да, ще знае, се оправя с мен, супер. Да се оправя с мен. Може. Жилетка, дадоха ли ти оранжева, като умреш? Не. Добре. Добре ли? Да. Не, ама аз имам да се чиста. Някой ще слага ли на жилците? Някой без ръкавици, да. Не, някой е стъкло. Благодаря. Вадиш ти, то може принцип само дигнеш ръка, да дигнеш оръжие, каквото и да е, но принцип не трябва да имаш е така. Сега че още не съм умирал. Не, ама е на дълбоко. Не са ми нужда. Ето е така. Ето, уби! Не е забавно. И от нашия сайт, как от тъде? Да само там се поберу. Колко идва там? Майто и че има поле. А това са по-нисъл. Браво! Е, аз ви предупредих, ама вие бързо. Като решиме нещо... Ами то за това първото нещо е 2-3 лева да дадеш за бързомер. То се свиква доста бързо, но все пак ще трябва време, да. Първото нещо, което всеки трябва да си вземе пушка и да си вземе батерия и бързомер, защото бързомер е 2-3 лева, ама ти улеснява живота скандално много. А батерия? Е, батерия също, те някои си пристигат батерии. Ама не, някои си пристигат батерии.
тя е супер смешни стотинки, тя от тия кръгите за заряда. А, батерия за пушката, тая, която е тук. Дружината не подкачва топчето. Гледайте, така, идва, подкачва топчето. Ето. Обаче, когато го оставя на самото, не подкачва топчето. Да, по-лизо е да се слушаме.